Здравейте! Вчера ми се обадиха от СДВР по една моя жалба, дето имам за темата за улицата. Отидах аз днес, в 11 часа имах среща с... имам една приятелка, която много дълги години работи в общината в банки. Отидахме двете. Изчаках полицая да слезе да ме вземе, защото там е такъв реда. Трябва да си дадеш личната карта. Взимат те, качват те горе, после те връщат. И когато долу в чакалната и в лаието на регистратурата, той ми каза: "Вие ли сте лицето?" И аз вече първо сигнално реагирах, викам: не съм лицето, аз съм жив човек, тяло, с глава, с кости, с умисъл, с разум. Не съм само лице. И оттам настана така скандал. Имахме такива препирни. Аз съм много емоционална, между другото, и ми е много трудно да се владея, но мъча се да се владея, защото не искам да им падам да влизам в клопката, в която ми правят. Така, след като му предадах личната карта с излишното условие, че аз съм бенефициара и изгодополучателя и ползвателя на тази карта, прие я, регистрираха ме, качихме се нагоре, беше на последния етаж, в асансьора беше едно тягостно мълчание. Влезнахме в кабинета и човека полудя, почна да крещи. Каза, че не можело така с бутонките да минавам напред, че щял да ме изгони, щял да ме... не знам какво. И аз само казах, че... даде ми листа, на който да пиша сведения, и аз започнах не отгоре. Аз човека, жената, свободната, суверена, не можело да пиша така. Викам, аз мога да пиша каквото, когато и където си поискам. И нищо няма да пиша, ако не е в тази форма, в която аз го напиша. Айде пак продължи един скандал и накрая моята приятелка, която е възрастна и много търпелива дама, каза: "Господине, моля ви, излизате от рамките, владейте се, не дейте да викате." Та той някак си я послуша. Остави ме да си напиша сведението по моя начин, в смисъл така както трябва да е. И започнахме да пишеме техническата част. Аз малко трудно говоря, имам говорен дефект, най-вероятно някой забелязват, някой не. Понякога изглежда, че плача или се карам, а в същото време на мен ми е трудно да изговарям, особено гласните, просто не ми излиза, трябва да се напъна, за да ми излезат гласните. И започнахме пак една такава препирня, както и да е. Написах си сведението, което имах до прокурора. Входирах го, подписах се. Забравих да напиша всички права и свободи запазени. Много е важно. Видях, там ме вкараха в една рамчица, но аз си бях написала отгоре, значи влизам за секунда в тяхната игра, излизам и си тръгнахме почти приятели. И целта ми на това споделяне с вас е, защото човека ми каза, без да осъзнае явно, нещо много хубаво за мене, че много били като мене. За мене това беше чест и гордост и си тръгнах усмихната, макар че имах 2 часа доста тежки. Това е. Благодаря ви.